Здравейте! Искаме да започнем епизода, като ви честитим светлия празник. Днес ще ви покажем как да приготвите вкусна мусака с макарони. Нужните ни продукти са пакет макарони, 300 грама кайма, 2 супани лъжици доматено пюре, 2 чайни чаши прясно мляко, 2 яйца, 2 супани лъжици брашно, сол и черен пипер на вкус, връзка магданоз и кашкавал или сирене по избор. Започваме с сваряването на макароните. В малка тенджерка сипваме вода и когато заври добавяме макароните. В тенджерката за всеки литър вода се слага по една чайна лъжичка сол, за да овкуси самите макарони. А мазнина е излишно да слагате във водата. За да не се слепват, просто разбъркваме на всеки 2-3 минути. Когато макароните се сварят, ги изцеждаме от горещата вода и ги поливаме със студена, за да спрем процеса на готвене. В противен случай ще продължат да се готвят и ще станат прекалено меки. Продължаваме с нарязването на лука и магданоза. Когато приключим с кълцането, изсипваме лука в тиган, като преди това сме сипали малко зехтин в него. Не включвайте котлона на максимална мощност, за да не загори лука. Целта ни е да го задушим. Когато обмекне малко, добавяме пикантината и разбъркваме добре. След това добавяме и каймата и черен пипер на вкус. Бъркаме обилно, докато каймата не се сготви. Когато каймата е почти готова, добавяме доматеният сос, разбъркваме и точно преди да махнем тигана от котлона, добавяме нарязания магданоз. Когато приключим с каймата, набързо приготвяме заливката. В купа добавяме 2 яйца, млякото, 2 лъжици брашно и ги разбъркваме хубаво. Сега идва ред на комбинирането на заливката, макароните и каймата. В подходящ за печене съд изсипваме половината от макароните, върху тях цялата кайма, а след нея и останалата част от макароните. Завършваме като добавим и заливката. Разклатете съда хубаво, за да проникне навсякъде и ги пъхнете в предварително загрятата на 250 градуса фурна, докато хванат лека коричка. В това време по желание може да настържите кашкавал или сирене по избор. Когато макароните хванат такава прекрасна коричка, поръсете с кашкавала и върнете във фурната за минутка, докато се разтопи. След това нашата вкусна мусака с макарони е готова. Да ви е сладко!